Кое? Моят телефон. Така. Къде си? Добре. Еми, толкова мисля, че ще се отвидаш. Да. Всеки момент идва. Добре, че след вас се дадеш. Да. Откъдето му удобно, той не ми пречи. Вие, както ви е удобно, ще си наблюдавате, дали така, дали без значение. Така. Започваме. Благословен Бог наш, сега ни присно и во веки веков. Амин. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе восия Солнце правды Христос Бог наш. Просвещай сущия от мен, веселися и ти, старче праведни, прими во обятия свободителя душ наших. Бог също Те възпява всяка небесна сила, и Твоя славата на Отца и Сина и Стълб сега и винаги веки веков. Мина Господа се помолим, Господи помилуй. Господи, Савол Божи Израилев, който изцеляваш всяка болест, всяка немощ. Милостно погледни на рабинята си, Цветелина, потърсители и прогони от нея всички действия на дявола, запрети на чисти духове и ги изгони. Очисти творението на Твоите ръце, като употреби силното си действие с мъжи сатаната, скоро под нозети. Дай да побеждава над нея и над нечисти духове, да получавайки от Тебе милост да се удостои с безсмъртие небес Твои тайни. И слава да отправи на Тебе Отца и Сина и Столу, сега и винаги веков. На Господ се помолим, Господи помилуй. Като я избавиш от родство на врага, отвори очите на ума и за да сяе в нея просвета на Евангелието Ти. Привържи към живота и светъл ангел, който да я избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от пладнешки демон, от лоши привидения. Изгони от нея всеки лошен чизъл, който се скрил и загнезил в сърцето й. Изгони от нея всеки лошен чизъл, който се скрил и се загнезил в сърцето й. Дух на забой, дух на лъжа, дух на идолослужение. На гница не стол стало на Христа Твоего, почтен член на църквата си, със съд осветен, дъщеря на светлината и наследница на Твоето царство. Тъй като ти преживее по заповедите, като запази печата неповреден и вади дрехата да незапетнена, да получи блаженството на светите в старост и по благодат и милосърдие и човеколюбие единородец си, с когото си благословен, заедно спести благ и животворящ Твой дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост. Отричам се. Отричали се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост. Отричам се. Отричали се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост. Отричам се. Отречели се от сатаната, отрекох се. Отречели се от сатаната, отрекох се. Отречели се от сатаната, отрекох се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетавам се. И вярваш ли в Него? Казваш, вярвам в Него като в Цар и Бог. Вярвам в Него като в Цар и Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Съжител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос и на Божия народния, който е роден от Отца преизпълнен, който заради наш човек и заради нашето спасение седа от небесата и се обратил Духа Света, го Дева Мария и стана човек. И бе рясен за нас при помните Пилати, страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седя отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да се живи мъртви, царство му не ще има край. И в Духа Света Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоним и го славим неравно с Отца и Сине, който е говорил чрез пророците, в една свята съборна и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете,
чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа, съчетах се. Съчетали се с Христа, съчетах се. Съчетали се с Христа, съчетах се. Благословен Бог, който иска да се спаси всички човеци и да достигнат до познание истината сега и винаги във веки веков. Амин. На Господа се помолим, Господи помилуй. Влади го, Господи Боже наш, призови рабините си цитери за Твое посещение и удостои с тази велика благодател за Твое кръщение си милостния ветността и обнови за живот вечен. На Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и во веки веков. Амин. С мир Господа се помолим, Господи помилуй, за този свят храм и за онези, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий. Господа се помолим, Господи помилуй, за светейше наш Отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, за честното презителство, за дяконството в Христа, за целият църковен прищ и за всички люди. Господа се помолим, Господи помилуй, за да се освети тази вода със силата и действието и силите на Святого Духа. Господа се помолим, Господи помилуй, за да и си изпрати Богите на избавлените и благословението Йорданово. Господа се помолим, Господи помилуй, за да дойде върху тази вода осветеното действие на Святата Троица. Господа се помолим, Господи помилуй, за да стане тази, която се кръщава в тази вода, достойна за нетленното царство. Господа се помолим, Господи помилуй, за да можем тя да запази облеклото на кръщението и облачението с духа, чисто и непорочно страшния ден на Христа нашия Бог. Господа се помолим, Господи помилуй, за да бъде тази вода за нея баня на обновлението за прощение на греховете и дреха на нетлението. Господа се помолим, Господи помилуй, за да бъде избавена тя и ние от всяка скърбня убедена лъжа. Господа се помолим, Господи помилуй. Като си спомни с всички свети и пресвята пречиста преблагословена, славна Висша наша Богородица и присно Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи. Господа се помолим, Господи помилуй. Добросърдечни милостиви Боже, който изпитва сърца и вътрешност и че знаеш тайните на човека, защото няма нещо неверно пред Тебе, всичко е разтворено, открито пред очите Ти, познавайки ме, наде да се погресиш от мен и до лице си да отвърнеш от мене, но като отнимаш греховете на човека да се покажат през моите прегрешения в този час, мимо телесната сквернота и душевната нечистота и цял мусът и съвършенът си невидима сила и духовна десница, за да не би като обявявам свобода на други и като я предавам с пълна вяра, в който не сказвам човеколюбие. Сам аз като роб на греха да бъда негоден, едничен бъги човеколюбие и бъде конека за невърлнисен и посрамен, а изпрати ми сила отгоре и укрепи ме за службата на предстоящо велико и небесно Твое таинство. И изобрази Твоя Христос в тази, която ще се възроди, че с моето окаянство издигния върху основата на апостолите и пророците си и не дей я събарям. Достатъчно да възпеем Твоите чудеса, амин. Велик си Господи, чудеса Твоите дела и няма достатъчно да възпеем Твоите чудеса, амин. Велик си Господи, чудеса Твоите дела и няма достатъчно да възпеем Твоите чудеса, амин. Сам Ти, човеколюби царю, сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода, амин. Сам Ти, човеколюби царю, сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода, амин. Сам Ти, човеколюби царю, сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода, амин. И дай Богото ни изкуплението, благословението ни Йордан да прави извън на тленостителен дар, очистваща грехове, предпазващ от болки, гибелна с демоните, недостъпна за варварските сили с ангелска сила и изпълнена да бягат от нея зломислящите за съданието, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твое име, Господи, да се съкушат по знака на Твоя кръстишки вражески сили, амин. Да се съкушат по знака на Твоя кръстишки вражески сили, амин.
Кръщава се рабинята Божия Цветелина в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. Секунда, стой така сега, да направим сам. С миро и ще ти се върши. Пусти си всички така спокойно да падне. Сега. Може и двете да казвате след мен. Амин. Печат, дар, Духа Святаго. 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 Ще подсуши ключетата след. Облече се в името Божие Сина. Амин. Хубаво подсуши. Много милостиви Христе Боже наш, слагай обувчиците. Трябва да се потрудиш, няма как. Много милостиви Христе Боже наш, ти, който се бъде светлина, Господи помилуй. Благослови си го си Боже съжител извърна Богат, Сонте на правото, който са нещо с мрак си направи да сведе светлина за спасението, че се явяваме в единението Твой Син и Бог наш, и си подарил на нас достойните многоценно чтение, велосипедно кръщение, божествено посвещение и животворно помазание, който и сега си благолюб да възвърдиш на посетената си рабина Цитария чрез вода и дух и си дарил прошка на болните и неволни грехове. Сам ти благослови владико се цари подари и печата на дара на стия силен поклонявам Твой дух, помот се покланя и причастност от тяло и драгоценната кръв на Христа Твого, запази в своето свещение, отведи в православната вяра, избави от лукави всички работи и че спасителни страх. Пред Тебе опази душата и в чистота и правда, тъй като ти благоугажда във всяко дело и слово да стане наследница и дъщеря на небесното Ти царство, защото си наш Бог, който мило и спасява. Амин. Взимате си свещичките. И сега стойте там. Аз ще пея, ще се покланям към вас, вие към мен. Христа крестихте ся, во Христа облекохте ся, алилуя. Сега ще бъде кръстницата пред нея. Сменете си местата. Сега сме там. Всички, които в Христа се кръстихте, в Христа се облякохте, елици, во Христа крестихте ся, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Алилуя. Премъдрост, нека да станем прави с благоговейно внимание, да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички вас. Ще ви чета Светото Евангелие от евангелиста Матея. Да внимаваме. В онова време 11 ученици отидоха в Галилея на плана, дето им бе заповядал Исус, и като го видяха, поклониха му се, а някои се съмниха. И като се приближи, Исус заговори им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй идете, научете всички народи, и като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Свети се, прости се, мирополазни, свети се уми, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Свети, заповядай този пакет. На Господа се помолим, Господи помилуй. Ние виждаме, че имаш хубава прическа, ама трябва да я подобриме малко. Господи Боже наш, в Тебе благослови и този младенец, и нека се на главата му благословението Ти. Как че с пророка Самуила си благословил царя Давида, благослови и главата на рабинята си Цветелина, че с ръката на мене, грешния си език и на нея, че светия Твой дух, защото като достигне възраст и старческа седина,
да ти отправи слава и да види Иерусалимовите блага през всички дни на живота си, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение. На Отца и Сина и Святого Духа, сега и винаги во веки веков. Амин. Свети се Божията любви, Цветелина. Стой така. В името на Отца Амин. И Святаго Духа. Амин, амин, амин. Това е вече друго нещо. Помилуй нас, Боже, според голямата си милост. Молим се, чуй, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за Светейши наш Отец Теофит, митрополит Софийски, пътя български за всички наши в Христа, братя, Господи, помилуй. Още се молим за новопросветената Божия рабиня Цветелина, за да бъде запазена през всички дни на живота й, във вярата на чистото изповедание, във всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди, Господи, помилуй. Още се молим за милост, живот, мир, здраве и спасение за Божията рабиня. Мария. Мария, възприемницата, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, защото си милостив и човеколюбец Бог, и Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Святого Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Посвещава се това пресно знамение, чрез както нека на тази святена вода, истинно Господи, Твой Дух, в името на Отца и Сина и Святого Дух. Посвещава се това пресно знамение, чрез както нека на тази святена вода, истинно Господи, Твой Дух, в името на Отца и Сина и Святого Дух. Посвещава се това пресно знамение, чрез както нека на тази святена вода, и светло се Твой Дух, в името на Отца и Сина. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сину Твой, и живордане крестите се изволиви от Иоанна наш рай, спасение Христос, истини Бог наш, молитвен пречистие пренепорочи Тия Своя Матере, сти слави се хлавних апостолите, и слави до век ученико преподобних и богоносих Отец наших. И всех святых помилует и спасет нас, яко баке човеколюбец. Амин. Молитвами святых Отец наших, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. От днес вече тя стана християнче, от днес вече е в лоното на Святата ни православна църква, днес получи своя ангел-пазител и покровител. Днес получи и духовен възприемник, духовен баща Мария. Знаем, че това таинство беше извършено преди времена и векове в река Йордан. Иоанн Кръстител, който седи отляво на небесия наш Отец, кръсти самият него в реките Йордански. Днес беше извършено това таинство, чрез видимо действие получаваме невидима Божия благодат, слизането на Светия Дух. До днес, каквото и да си направило като грях, си направило. След кръщението, вече всичко е очистено назад. Днеска се отваря една нова бяла страница. След днес вече нататъка, каквото и да направиш, започва твоят път относно греховете. До днес, каквото сторено, сторено. То е било до днес, до таинството. Вече си християнче, вече си в православната църква. Нека чрез Твоя духовен баща Мария заедно духовно да се извисявате. Тя да ти помага в Твоя път и заедно ръка за ръка да вървите и духовно да възраствате и да израствате. И всичкото онова, което е добро, душе спасително за вас, най-вече да имате крепко здраве, бодър дух, трезвен ум. И това, което е душе спасително, Бог да ви го въздава както на вас и на вас, да ви е живо и здраво, и всичките да бъдете живи и здрави, и честит и благословен ден и честито християнче. Амин. Да се живо и здраво, Цвети. Така. Същичката Цвети ще си я палиш на рожден ден и на имен ден. Сега я загаси. И на тази дата, на която прие таинството кръщение.
Той духовен баща, докато аз ти обясня двете неща, какво трябва да направиш с кърпата от цветето. Ти ще вземеш тези свещички, тези парахни самосвещането и се молиш за тебе и за мен, за вашето здраве. Като ги оставаш, се помоли. Така, това цветенце цвете ще си го поставиш къщи в една вазичка с вода. Ако пусне коренчета, добре. Ако изсъхне, не го хвърляш в боклука, или си го запазваш така изсъхнало, или като изсъхне, го натрошваш и го слагаш някъде в саксийка с земя или в градинка в земя, да не го пикаят кучите котки, да не се стъпва с краката. За свещичката съм ти казал. Косата, която ти резнахме, може да си сложите в една салфетчица и да си бъде при документ, да няма никой достъп. Това е за нея конкретно. Кръстчето е осветено. Кърпата, с която така кръстницата те подсуши, виждам, че и тук имаш все още, но няма как да нямаш. Това е лей и миро и печат дар Духа Святаго, Светия Дух именно. Днеска се опитай да преспиш така. Ясно е, че всеки ден се мием и така всичко това, което е нормално, но днес така да си мине вечерта върху тебе с кръстчетата, кърпата, ако пороклята нещо, да не е веднага в перална. Сега ще ви благословя хлябо и сме готови. Благословен Бог наш седоен и Христино века веков на Господи, се помолим Господи, помолим Господи, се Христос, се благослови пет хляба и занесите с тях 5000 души, само благослови и този хляб. Че вкусно тя да от всякога и във века веков. Амин. Помилуй нас, Боже, според голямата си милост, молим се, чуй помилуй Господи, помилуй. Още се молим за мил живот, мир, здраве, спасение, за Божието любение и светление. Господи, помилуй, защото си милостив и човек любов. И славата Его отправяме славата на Отца и Сина Святого, сега и винаги век веков. Амин. Славата бе Христе Божий, Пане, славата бе Христос и Бог наш. Молитваме печестие препрости в своя матери. Си стане славника, после всяко век учеников, благодатных Его, Господи, Отец наш Христос, стих помни спасет на всяко вак човековица. Амин. Молитваме стих Отец нашия Господи Исус Христе Божий наш, помни нас. Амин, амин, амин. Мини да се грижиш и Бог да ви помага. Честит празник.